Здравейте, казвам се Ния Борисова и съм менеджер проекти за мултибилдинг в България. Целта на днешното видео е да ви разкажа за процеса, през който минахме до днешна дата на обект DIA 3. Фокусът ще бъде върху етап изкоп, укрепване и фундамент. Изкопните работи представляват комплексен процес, който започва с изграждането на укрепването. Укрепването на обект DIA 3 се състои от две основни конструкции. Пилотно укрепване, което са стоманено-бетонни пилоти на различни диаметри и дълбочини, както и така наречената берлинска стена, укрепваща система от стоманени профили и дъщена обшивка. Осигурява безопасна среда на труд и превенция на потенциално свличане на вземни маси. Общото количество изкопана и извозена земна маса е 7800 кубични метра, което представлява приблизително 520 курса с камиони при среден капацитет около 15 кубични метра. След достигане на проектното дъно на изкопа се излива подложен бетон клас C12-15. Той служи за изравняване на основата и осигурява чиста работна повърхност за разчертаване и полагане на армировката за фундамента. Пилотирането е процес по изграждане на стоманно-бетонните пилоти, чиято задача е да пренасят натоварванията към по-дълбоки и по-стабилни почвени слоеве. Това е трудоемък процес, изискващ тежка механизация и стриктна технологична последователност. Той е от критично значение при обекти, разположени в близост до съществуваща инфраструктура, например улична мрежа, съседни сгради и при несигурни почвени условия. Интересен факт е, че части от района на Малинова долина са били използвани в миналото като неофициални депа за земни маси, което прави почвата доста нехомогенна и изисква укрепване. На обект DIA 3 са изпълнени 3 вида пилоти с диаметър между 40 и 100 см и дълбочина между 8 и 31 метра. Технологичният процес включва геоложко проучване, геодезическо заснемане и планиране на укрепването, сондиране на отвори за пилоти, армиране с армировка клас B500B и изливане на бетон с клас C25-30. За берлинската стена, забиване на стоманени профили по оста на стената до проектна дълбочина, монтаж на хоризонтална обединителна греда и изпълнение на дъщена обшивка на етапи до достигане на кота дъно минус 6,80 метра. След достигане на проектната дълбочина, полагане на подложен бетон за изравняване и подготовка на основата на фундамента. Фундаментната плоча на обект DIA 3 е с дълбочина 75 см. За нейното изпълнение са вложени приблизително 86 тона арматура, водоплътен бетон клас C30-37. Изпълнението на фундамента включва 3 основни процеса – кофражиране по периферията, армиране според проектните изисквания и бетониране с водоплътен бетон. Поради голямото количество армировка и бетон на обекта е нужен кулокран. Анкерът на кулокрана е заложен в фундаментната плоча. Кулокранът е с височина 30 метра и стрела 40 метра. Изкопните дейности са силно зависими от метеорологичните условия и геоложките условия на обекта. Трудности, които срещнахме, бяха плитките подпочвени води в района, които водят до разводняване на изкопната маса и пречи за нейното извозване, забавя работата и затруднява достъпът на багерите и камионите до обекта. Друг казус беше интензивните валежи, които причиняват кални маси и забавят дейностите. Изградена беше дренажна система около фундамента, както и постоянно водочерпане чрез употребата на помпи, за да се осигури работоспособна среда и безопасни условия на труд. Към днешна дата фундаментът на DIA 3 е излят, вертикалните конструктивни елементи са започнати, холокранът е в позиция. Строителният процес продължава. Очаквайте следващото ни видео, за да проследите процесите в следващите строителни дейности.